приятел ми чуе. Пале се звук. Малко седи, ке го видиш да го е. Ще ме мръзне са тия ден, ме го мръзне на тата как е. Как се викаше? Джоко. Не, брат, му брат седи. Шума. Де бе да те е. Види са ти изцари в глупа ти. А мора го пречка, бе. И ти же не може, брат. Не, да ти не си го тръсиш. Мислиме си теб да те еби, Перчо. Ага, бе, корнешка.